Здравейте! Здравейте! Какво е това зад мене? Не знам, след малко ще разберем. Няколко думи, както по това време за събития, но основната тема по идея на нашия колега Красимир Панайотов, който е ефирен оператор, писател, поет и художник, е да говорим за Валенсия. Той е фен на отбора на Валенсия и това е поводът, причината да следи събитията в този град или голямото наводнение, причинило, мисля, над 100 удавени. Тази тема, разбира се, в някои телевизии присъстваше с трудно обясними кадри, нахвърлени коли като че ли. Но най-притеснителното е, че някои специалисти смятат, че това няма да бъде последното наводнение и може би и на други места. Ето го и Красимир. Здравей! Ти се какво притесни са да не ми отборът да се удавили? Не. Добре, кажи сега. Какво научи, следейки живота в Валенсия, което ти правиш, мисля, от години? Това го правя от 20 години. Но тук сега, последните няколко дни, аз наистина съм тъжен. Вероятно няма да го разберат или няма да го приемат на сериозно, но аз съм абсолютно сериозен и съм абсолютно искрен в чувствата си и в съпричастността си към валенсианци. Чакай, нещо с микрофона дават. Закрий. И? Така че това, което се случва в Валенсия и област Валенсиана напоследък тези дни, това си една абсолютна, тотална трагедия и вярвам, че няма човек, който да оспори това. И поради тази причина аз действително съм тъжен и леко разсеян сякаш. Да кажа, че тази тема не би трябвало и не би искал да се спекулира. В един момент Господ удари с юмрук върховата и и в един момент всички погледи се впериха там, в тази част на Испания. Противоречиви са ми чувствата и дори аз първоначално не исках да сядам тук пред вас, дами и господа, именно защото не искам да се спекулира с темата. Но на трагедията и се надявам, бих се помолил и ще го направя, всичките поражения, нанесени от бурята Дана, да бъдат скоро поправени, доколкото във времето това е възможно. Сега да ти призная, аз не обичам да чета за природни бедствия. Единственото нещо, което видях, е една снимка на улица си нахвърлени коли. Водата откъде дойде? От дъжд или от някаква река? От дъжд. Това е буря. А що на едно място се изсипа? Така ли или на други? Не на едно, ами на или там най-много? На целия южен и югоизточен бряг на Испания. Валенсия, даже като Валенсия Сити, там ги закачи само периферията. По-страшно е било в предградията надолу, на юг. Но не искам да преразказвам
неща, които така или иначе наши колеги вече ги изсипаха в ефира с тонове. Така че, между другото, добре, така сме се подхванали на тема бедствие. Във Валенсия последното беше 57 година. Аз естествено не го помня, но съм чел много по въпроса. Много архивни кадри са минали през очите ми. 57 година, това между другото е много интересна история и ще ти я разкажа с най-голямо удоволствие. Кажи. Тогава бедствието е по-маломащабно от днешното. Нека днешното, нали? Но тогава градската управа на Валенсия сядат на кръглата маса и започват да мислят какво да правят с река Турия. Река Турия тогава излиза от коритото си и разказва играта на целия. Да. Всичко наред ли е сега? Да. И? Река Турия излиза от коритото си и разказва играта на целия град. Жертви има, по-малобройни от днешните, отново ще кажа. И тогава градската управа сяда на кръглата маса и започва да решава какво да прави с реката, защото тя очевидно няма така приятелски взаимоотношения с града, така да го нарека. И решават го. Хващат реката и я изнасят южно от града. Изкуствено корито, Турия се отклонява на юг от Валенсия и тогава остава едно празно естествено корито в Валенсия. И след като реката вече е изместена, тогава един умник се е сетил да каже: добре, това дето остана, сега какво да правим с него? С сухото корито. И какво правят? В крайна сметка правят един от най-дългите озеленени паркове в Европа. Повече от 15 км. Нарича се Градините на Турия. Тоест реката вече я няма, мостовете си стоят. Те са си отгоре. Архитектурени от памтивека, с скулпторите, с всичко, само че под мостовете няма река, има един дълъг, прекрасен, разкошен парк, който съдържа велоалеи, пешеходни алеи, озеленени площи, изложбени зали. Сега този полз е останал от този буливард. То не е буливард. Сухото корито, да. Сухото, какво е останало? Водата заляла ли го е? Не, както казах, Валенсия е минала малко на ръба. А тази снимка с много коли една върху друга, то е било вълна. Това са безброй снимки. Ами казват, че дъжда, който е математически предвиден за една година, той се излява за няколко часа. Сега ще направя едно страшно предсказание. Добре. Че ти каза, че предишното наводнение е било 56. Така ли? 57, да. Там някъде и е последното голямо наводнение в Пловдив. Значи ни... Това ми направи впечатление. Значи ни е ред и при нас да дойде голямата вода. Предпочитаме да не идва, нали? Твоите е лесна, защото ти живееш в Асеновград на високото, нали? Ма тя като залее линии, ти няма да можеш да дойдеш на работа. Това е ужас. Какво ще правим без тебе? Задай си го този въпрос. Какво ще правиш без мене? Добре. Друго? Ами друго. Ами питай да е. И сега стадиона как е? Местая в момента, Местая се казва стадиона. В момента четох заглавие, което гласи следното. Местая в момента не става за футбол. То е нещо като не бомбоубежище, ами като център за, помагайте, за хуманитарни помощи. На Местая в момента могат да се намерят литри питейна вода, храна,
медицинска помощ. Каквото... много от клетките в самата структура на Местая са пригодени за домуване. В смисъл, човек може да пренощува там, ако, не дай си Боже, нали си е изгубил дома. А магазините заредени ли са? Има ли какво да ядат? Да, в Валенсия Сити казват, че живота си тече почти нормално. Между другото, пристигат много помощи от всякъде. Което ми напомня, ако се преориентираме малко към Валенсия клуб де футбол, от Мадрид, от Реал Мадрид специално, са отпуснали 1 милион евро в помощ на бедстващите. Което е потвърдена информация, да. От Реал Мадрид. С Реал Мадрид Валенсия трябваше да играят този уикенд. Матчът е отложен, разбира се. Трябваше да се състои матч за Купата на Краля в сряда. Той беше отложен първи. Така че кога Местая ще става за футбол, това само времето ще покаже, но на мен ми харесва факта, че това спортно съоръжение, което не за първи път от Втората световна война насам, се превръща в убежище на бедстващи хора. Така да го кажа. Добре, какво друго? На кое място е Валенсия? На последно. И ти продължаваш да си фен на най-слабия отбор. Това не е най-слабия отбор. Всеки, плюс това не се казва отбор, това е клуб. Отбора са 20 човека, които влизат в полезрението на треньора в даден период от време. Клуба е това, което е общо взето за винаги. И между другото Валенсия през 2019 отпразнуваха своята 100 годишнина и спечелиха Купата на Краля. Поискаш. Не, има сега, виж как се е. Те там изпадат ли в Б група или... Да. И ще изпадне. Казва се, секунда дивизион няма да изпадне. Айде да се обзаложим. Супер. Това сега и наводнение, и последно място. Ето факта е, че цяла Испания изказва съпричастност, показва съпричастност и може би така в името на информацията да добавя, че Испания е в траур. Втори ден от трите, които са обявени като траурни дни за Испания. Има много интересни неща от сорта на това, че Валенсия is not Каталуния, т.е. валенсианци обичат своята собственост и винаги са държали на нея и се дистанцират от изток-запад, северната си граница с Каталуния, съответно Барселона. Но не, че това е важното. Искам да кажа, че по-настоящем благодарение на тази трагедия, това беше малко странно казано, Испания впери поглед във Валенсия и нещата са... хората са обединени. Добре. Някой зрител няма ли нещо да пита, защото ме заболя устата? И няма. Значи чак толкова не ги вълнува Валенсия. Ами ако една човешка трагедия не вълнува човек, какъв човек е този човек? Ето, аз така предизвиках. Ало! Ало, здравейте, роби на комунизма! Здравейте и вие, господин Тодоров! От една седмица ви наблюдавам предаването, виждам чашата на Георги Джеков, на Българска антикомунистическа партия. Ето я. И?
Ами, очуден съм. Илян Маламов се казвам, предполагам, знаете, член съм на БАП, от град Сталин се обаждам. И съм очуден, защото вие сте потомствен антикомунист и сте в чачката, а хора, които са потомствени комунисти, а хора, които са, нали, потомствени антикомунисти, не са с чашата. Добре, сега имаме тема, ако някой нещо иска да добави, ако има близки в Валенсия или просто проявява интерес. Няма ли фенове на Валенсия в Пловдив? Няма. А това шала на Валенсия ли? Един от 6-те, които имам. 6 шала? И едно знаме. 4 фанелки. И фанелки. Оригинални. А чорапи имаш? Шапка? Шапка имам. Даже е автографирана от Мендиета. Няма да ти обяснявам сега кой е Мендиета. Една легенда на Валенсия от началото на века. Какво сега? Още за бедствието? Или за града? Или за футболния клуб? Ало! Ало, здравейте. Аз за разлика от Краси, аз съм фен на Селта, както се казва той. Чудесно. Но Валенсия също и там е играл един българин, както се казва, Любо Пенев. И те го боготворят по принцип. Точно така е. Аз да кажа за бедствието, че аз по същото време, само че аз съм същия човек, който бях в Палма де Майорка. Там също имаше преди изборите имаше доста така лошо време, но като че ли там пък валя до обяд и изведнъж пекне на слънце и може би това е. Но в следващия ден на изборите, по време на изборите, когато бяха, ние трябваше да пътуваме, имаше закъснение около 4 часа някъде. 4 часа имаше от Палма до София. Огромна трагедия. Просто там хората някакси са как да кажа, сплотени. По принцип тази трагедия всички трябва да са сплотени, но там като че ли се виждат тази сплотеност повече. Това е. Добре. Точно така е. Между другото, имам приятели във Валенсия, чух се с тях. Слава Богу, добре са. Казаха, че бурята ги е разминала на косъм и благодарение на което са живи и здрави и това, което става е просто да се молят за тези, които ги е ударила фронтално, както се казва, и това обикновено, не обикновено, а говоря за така Южна Валенсия и южните предградия на Валенсия. Здравейте. Ало? Да. Господин Панайотов, извините, обаче Гайска Мендиета не беше ли баск? Аз мисля, че той е баск, не е испанец. Баск ли? От Баския. Баските са си в Испания, бе, човек. И да, са друго племе. Като каталунците, Те са много племена там. Те не са племена, те са области. Са на база племена. Значи, като споменах Гайска Мендиета, имам предвид това, че имам много автографи от него. Имам снимка с него. Гайска Мендиета е легенда на Валенсия. Разбира се, че това не е единственият отбор, в който Гайска Мендиета е играл, но, бидейки в Валенсия, той стана легенда на Валенсия. И аз миналата година се видях с него. Момчето е много здрав, спортен тип и абсолютно се забавлявахме на разговора, който си направихме. Ти да не би да говориш на баски. Не, говоря малко на английски. Между другото, нещо стана дума за бекграунда, нали? Да. Да се върна на тази тема, за да я завърша. Това е част от така наречения град на изкуствата и културата
извинявам се, град на изкуствата и науките в Валенсия. Това е футуристичен мини-град в града, който се намира именно в градините на Турия, в източната част на града. Архитект е Сантяго Калатрава. Ако искаш да научиш повече за него, ще си чукнеш в интернет. Другото, което е интересно, знаме, че Сантяго Калатрава прави проекта за този град, който се състои от 7 или 8 бяха футуристични сгради с подобен вид на тази, която виждате в бекграунда ни, дами и господа. Той прави този проект само за 4 месеца, което е някаква хипер-мега-ултра-турбо скорост. Това е добрата новина, нали? Градът е съграден, има изкуствени езерца, прекрасна гледка за очите. Ако някой е бил, да каже повече. Чакай, че има. Ало! Ало! Добър ден, господа. Добър ден. Това предаване, което в момента правите, вие двамата, не е ли предмет на работа и задача на господин Симеон Идакиев? Аз не съм седнал пред телевизора, за да чета какво има в Валенсия. Хванете се за нещо по-сериозно. Благодаря ви. Значи нещо по-сериозно ми прозвуча много несериозно на мен. Какво по-сериозно? Колко струваш кембето в тромпета? Дявол да го вземе, 150 плюс са жертвите във Валенсия. И според тебе това не е сериозно. Кажи сега във Валенсия, какво да ти пият, като стана дума за тромпета? Имат ли специфична кухня? Имат, естествено. А ти познаваш ли? За паеля чувал ли си? Те в цяла Испания ядат. Да, обаче родината на паелята е Валенсия. Сега вече. Аз веднъж съм ял в Малага, нищо особено. Аз отново ще кажа, че съм силно съпричастен към трагедията на валенсианци и неуместни обаждания не ми действат добре и се нервирам. Добре. Да те изоставим ли съм? Отивай да подготвяш ето това за събота и неделя програмата и остави там така и така да не се разхождам. На всичкото отгоре задача ми поставих. Така и така си дошъл тук, да видиш какво е. Дами и господа, беше ми приятно. Благодаря за вниманието. Аз се извинявам, ако са малко несериозно подходихме на моменти, но трагедията наистина е голяма и е хубаво да бъдем съпричастни. Никоя трагедия не си струва да бъде подценявана. Защото никой не знае кога теб ще споходи. Точно така. Така, благодаря ти. Аз оставам още малко.